и новини по случая. Ще се срещна отново. Остава да видите. Топла връзка. Истината за тайната връзка между приятелята на родната естрада Лили Иванова и бизнесменът каратист Димитър Тодоранов излиза на светло. Познай кой ще дойде на закуска. В опасна близост с Михайла Пилева и Вензи. Пусните им се чете надежда. Връщаме се веднага след рекламите по Нова. Една от прочетените и неизучени страници на българския преход, на проклетия български преход, е историята на катето. В тази история се крие тайната на съперничества, на кариери и на войни, някои от които белязаха най-яростните политически сражения през последните години. Като пример ви давам бурната поредица от мачове, политически мачове между Бойко Борисов и Алексей Петров, например. Първо обединени, веднага след това разединени в началото на 90-те години от каузата на каратето, заради каратето. А то често е свързано с възхода на силови фигури, на силови структури в бизнеса и в политиката. Днес на гости ми е човек, който познава еволюцията на българското като отвътре. Знае кой е в този спорт. Заподозрян, че носи отговорност за мускулеста страна, народната политическа и бизнес действителност. Ето кой е моя гост. Димитър Тодоранов. Той познава историята на каратето от А до Я. На времето пива тънкостите му заедно с Бойко Борисов и Алексей Петров, а днес е главен менеджер на Федерацията по Шотокан и треньор на българския национален отбор. Има диплома по информатика и финанси, ала тренира холивудски звезди като Ан Хатауей и Хю Джакман. Създател на собствена спортна програма. Бизнесмен, който не по чудо се завръща у нас след успешен задокеански престой, но който вижда бъдещето и това на своите деца тук. Нашата въдичка. Здравейте, господин Тодоранов. Нашата въдичка, която пуснахме за зрителите, че вие сте човека, който има връзка с Лили Иванова. Каква е тази връзка, която си струва да бъде отбелязана без жълт подтекст? Признавам се, че бях изненадан от анонса, но... Закачка. Закачка. Тръв. Нека така да побудим интереса. Но всъщност аз познавам Лили от едно събитие, което организирахме в Лозенец, на малкия плаж, Хасенда Бич, което беше така една моя мечта да се случи. Там... Събитие, посветено на това. Концерт, който беше на плажа, много красиво събитие, много успешно. Аз съм видял два пъти тогава и съвсем наскоро. И много малко неща мога да кажа за него, освен че е голям професионалист и е прекрасен човек и съм горд, че я познавам. Добре, вие като шеф на каратистка асоциация, Шотокан и така нататък, предполагам, за да се разграничите от предишни такива съюзи и общества, как и какво искате от Лили Иванова? Надявам се, че няма да я обучавате по карате. Ние имаме бизнес отношения. Истината е, че клуба, който управлявам с моите съдружници, беше арена на много изпълнения на български артисти, Васил Найденов, Диан Експрес и така нататък. Така че беше редно и... Лили Иванова? С благотворителна цел или не? Ще спасявате ли някого или себе си? Ще правите по-красиви? Това, което беше летото, беше с цяло събитие и над. Иначе имаме една идея, която беше повод за втората ми среща с нея, като за съжаление тия артисти от нейния ранг са национална гордост, но те са постоянно в жълти медии, за съжаление много рядко говорят сериозни журналисти за тях. Да. И може би тая втората ми среща стана повод за някакви такива спекулации, които единствено заснеха ви. Заснеха ви в някакъв ресторант, Лили Иванова с ново младо гадже и така нататък, което и прави чест. Естествено, че отидем на ресторант си поговорим, но тя беше бизнес среща, не бяхме само двамата. Тя има ли характер на боец, на каратист? Мисля, че има характер на боец със сигурност.
За да отрели в тия години да си не върха, няма как да нямаш характер. Сега да се върнем към вашата кариера на каратист. Освен, че имате кариера в чужбина, играете на фондовата борса, правили сте курсове по нервно-лингвистично програмиране, нали така? Да, вземал съм курсове. Да, така. Кажете ми сега, историята на българския преход може ли да бъде прочетена през историята на българското карате? Още от самото начало. Мисля, че има много допирни точки и много от хората, които са значими в момента и дори близкото минало се мина през школите по карате. Кои са значими? Бойко Борисов значим ли е? Естествено, че е значим. В българското карате. Измислена ли е тази легенда, че той е един много добър каратист? Абсолютно не е измислена. Той бил треньор на един от най-успешните клубове. Карате клуб Ипон, треньор на Той националния отбор. тренирал ли ви вас? Да, треньор е. И какъв е като треньор? Какъв беше? Това, което аз помня тогава, е, че, както обичам да казвам, е стройно справедлив. Това се вижда в политиката, която води. Не прави четки сега. Пък и той Естествено, е че паднал не. от вас. Какво да му правите четки? Точно така. Мутра ли е Бойко Борисов? Онзи ден За мен Йордан не. Цонев го нарече мутра и основател на СИК. Вие, когато бяхте млад и се занимавахте в онези клубове по карате, такъв ли беше Бойко Борисов? Мутра и основател на СИК. Такава ли За беше мен- негова репутация? Не мисля, че е била така репутацията му тогава. Аз ги познавам тия хора от зали по карате. За мен те са били треньори. Там етиката в карате изисква това да уважаваш треньора. Там всяка една битка започва с поклон, завършва с поклон. Карате възпитава най-вече уважение и себеконтрол. Фалшиво или истинско уважение? Формално, задължително или от сърце? Колкото по-разбираш идеологията на карате и си вникнал, е толкова по-истинско това уважение. Кога се разделиха Бойко Борисов и Алексей Петров? Значи е станало по линия на каратето първоначално. Аз едва ли може да бъда компетентен точно по този въпрос, но знам, че в един момент българското карате имаше едно обединение и В началото на 90-те. в началото на 90-те, което веде до най-големите успехи на карате. 97-98 година в България имаше европейско първенство. Тогава бяха първите успехи. Те бяха плод на това, че всички, които обичаха карате, работеха заедно. Вие сте ходили да се тренирате и при Алексей Петров, доколкото разбирам. Алексей Петров също има голям принос за създаването на едно много успешно поколение и в уния години беше треньор на националния отбор. Той често е бил на ъгъла до мен, когато съм състезавал и той като треньор е дал много каратето в България. Да, наистина. Наистина, да. Какъв е като треньор? Той беше от първите, които трябва да вкара нова методика, много заимствана от по-успешните школи. Суров човек ли е? Като треньор, да. Но Спрехав ли е? не мисля. Много, наши отношения са били много, как да кажа, спортно-технически. Ние бяхме едно ядро от състезатели, които изключително много уважавахме предното поколение каратисти. И Алексей беше от тях. Очудихте ли се на разрива между Бойко и Алексей? Вие сте ли и в Щатите, знаете за какво става дума? От там, нали? По принцип винаги е странно това, но ние не знаем какво всъщност ги е разделило, но предполагам, че нещо принципно по отношение на КТ или така. Не съм запознат точно каква е причината това. Кажете ми, с какво ръководите в момента вие? Какво общо има това, което ръководите с миналото? Как поддържате приемственост? Има ли нещо общо историята на каратето с историята на българския преход? Можем ли да го разберем по-добре? Какво ръководите вие в момента? Аз съм тренер от отбор по Шотокан в момента, което... Това е разграничение, което такива като мен неграмотни в тънкостите не разбират. Това е един от най-популярните стилове в световен мащаб. Той е характерен, всеки стил в карате е характерен с нещо. Най-масов стил, отделно при него се придържаме много към традициите на карате, което изразява в това екипировката, самите предпазни средства са много ограничени, спазват се
всички тренировки Друг тип карате, да. такива правила. Да. Но какво сте следили от миналото на българското карате, свързано с прехода? Това ви питам. Защото хората кажат каратист, предполагат човек, който е силовак. Знаете го много добре. Около карате още преди, защото аз съм бил доста малко, започнах да тренирам, но винаги има една митология. Беше забранено от властта тогава. До 10 ноември? До 10 ноември беше официално забранено. Може би това подхранва и самата митология. Тогава каратистите бе едно ограничено общество, което естествено българин обича създава легенди. Оттам тръгна тази митологизиране на карате и на всички каратисти. Естествено, то някаква алтернатива на официозното, така да кажа. Може би. Все пак тогава хората, които са службите. можели да тренират карате, по някакъв начин би трябвало да познават някои от тогавашните... Съперници на службите тогава. Едва ли са били съперници, но те са нямали избор, трябвало да не бъдат съперници да тренират карате. Няма как. Чувал съм легенди, че все пак е имало цивилни клубове по карате, които въпреки това, че са били основни спортни клубове, са имали някакви проблеми с властта, са ги закривали, пречили се и така нататък. Всичко се е променило след 10-ти. Но това е интересното в историята в карате и хората, които са участвали, независимо от коя страна, да към по-полицейските карате школи, да към другите, са станали значими фигури след време. Вие изглеждате много цивилен човек. Човек, който е встрани от полицейщина, от моторизация. Как се опазихте? Може би, защото емиграх тогава. Но мисля, че това, че карате е свързано с мотори и такива неща, мога да кажа, че когато аз тренирах, всички в националния отбор бяха студенти. Икономика, по медицина, по право. Образовани хора. Да, с бъдещите хора. Те такива и си останаха. Това е малко легенда, защото много често просто един човек е влизал 3 пъти в залата и вече казва, че е каратист. После минава в някакви други дейности и такова име му остава. Каратист, това характер ли е? Например, как вие се удържат да не нанесете ответен удар? Било с юмрук, с ритник или с думи? Една от каузите, заради които се прибрах, те са доста, но това е развиването на масовия спорт и в частност карате. Карате като тяло за мен е един от ключовите за това да се намали агресията в училищата. Хората, които тренират карате, противно на очакванията и така като кажеш катист, много колко свърза с агресия, то е точно обратно. То те учи да удържаш агресия. То те учи на самоконтрол. Както казах, всяко едно единоборство започва с поклон, завършва поклон, което идеологията там е точно обратна на агресията. Може би заради това обвиняват Борисов, че е не много последователен, че много често е склонен да се договаря вместо да воюва. Да не би това да идва от каратето, зле преведено на езика на политиката? Най-добрата победа е тая, която се постига без единоборство. Така ли мислите вие? Да, абсолютно. Това може да се приложи в българската политика? Аз мисля, че го прилагат хората, които могат, но често и трябва да има и битка. Няма как. Просто зависимост от ситуацията. Ситуациите решават кога да има битка. Да, въпрос на анализ. Последно изречение. Вие като човек, който разбира логиката на битките. Да. Ако ги преведете на езика на политическите блъсъци в момента, битка ли трябва да има или договаряне? В момента трябва да има битка и мисля, че с студентските протести изходът е решен в тази битка. Решен в полза на кого? На младостта. Младостта ще победи в тази битка. Винаги побеждава младостта. Срещу старото? Или срещу какво? Срещу статуквото. Срещу едно устаряло статукво. Това казвате вие. Да, това беше Димитър Тодоранов. Съветите на каратиста. Кога да има битка и кога да има договаряне. Сега сме в период на битка. Ще победят младите. Благодаря. До скоро. Продължаваме. Останете на честотите ни. Милосърдието на славата, Михайла Филева и Вензи. Връщаме се веднага след рекламите по Нова.
Алтернатива. Това е най-модната дума на нашето време. Ще я чуете дори в циганските гета. Всички търсят изход от официалната безизходица или от баналността на живота, който водим. Не просто в политиката, а в театъра, в киното, в музиката, в медиите. Понякога обаче алтернативата се ражда по начин, който чиновниците, бюрократите и политиците дори не подозират. Представям ви 3 образа, за които славата не е само цел, но тя просто ги преследва по петите. Те са обратното на агресията и бруталността, без да са слагачи или лиглювци, дори без да са политици, моли се. Ако Меглена Кунева, пристрастена към европейската риторика, поиска да преведе за себе си 2 от своите любими думи – релевантност и алтернативност, ще се вслуша и гледа в моите гости днес. Ето кои са те. Един по един, по 2. Да, дайте клип. Това е визитката на първите 2 режисьори. Наблюдавам те от определено време. Изкушаваш ме всеки поглед, всеки жест. Изпитваш ме до кога така. Дали ще издържа твой любовен тест? Няма ли как някой да ми каже? Спра да се занимавам вече с теб. Няма ли как някой да ми покаже, че опасно е се играе с теб? Могат да чета по устните. Искаш с теб да сме опасно близки. Това е Михаела Филева. Сега след малко трябва да видим Вензи, нейния партньор от този уникален хит, който е посетен над 1 милион пъти в YouTube, без политиците да знаят. Ще видим ли Вензи? Режисьор не иронизира. Каза, като почне да пее, може би. Вензи? Да, така е, да. Трябва да започне да пее. Може така да го видим. Третият гост е Георги Димитров. Поправка. Георги е създател на танцовата група Петлите, която 2 година ще прави концерти. Този път заедно с Михаела и с Вензи. Извинявай, трета година. На Нова телевизия медиен партньор за поредна година. Да. В подкрепа на политиците в неравностойно положение. Това много ми хареса, но не. Подкрепа на едни страхотни деца. Какви деца? Деца без родители, деца с родители. Идеята е на тези турнета, на тези концерти, да интегрираме децата от домовете, като ги съберем на една сцена с деца от семейства, правим различни спектакли и после ги събираме на най-голямата сцена с най-големите зрители. Коя е най-голямата сцена? Зала 1 на НДК. Зала 1 на НДК ще бъде заедно. Ти също си дете е израснало в такъв дом. И то много известен дом. Който е? Коджака в алията. В Бургас. В Бургас. Ох, майко, скандален дом. Не е така. Има и скандална Има слава. много, да. Скандалните, според мен, там проблеми бяха факта да закрият дома. Но има страхотни деца в този дом. Аз съм сигурна, че навсякъде тия домове има страхотни деца. Вензи и Хела. Толкова много иска да дойдат в моето предаване. Намирам ги за страхотно различни. Позитивни в един груп жанр. Да кажем, че условно казано това е хип-хоп, в който се вихрят едни хора, които са агресивни, които псуват, които показват мускули, защото им харесва света, а вие бунтари. А вие направиха нещо друго. Озарихте го. Това означава ли, че сте съгласни с начина, по който живеем? Вензи? Венцислав Роланд. Правилно. Ами, тъй като ние си имаме някаква определена натура. Каква е натурата? Ами, аз специално обичам да се усмихвам, обичам да мисля позитивно върху нещата от живота. И много се радвам, че в моята музика срещнах колеги и продуценти и менеджери, които мислят същата насока. И се стараем това да го вложим и в творчеството си. Затова се научава така. Да, Михаела. Вензи, ама когато човек пее срещу това да имаш много пари,
срещу това да не се боиш да бъдеш опасно близко с някой и да признаеш любовта си. Докато други казват мутри, женки, атлати, псовни. Това не ви ли обрича да бъдете нещо като едно времешните комсомолци? Не ви ли е страх? Всичко е въпрос на послание. За наше голямо щастие, това, че имаме някаква популярност, ни дава възможност да изпращаме силни послания и те да сте бързо до хората. Кажи част от твоите послания, твоите убеждения. Ами, точно това е, че може би наистина вече е време някакси да спрем просто да си говорим как имаме нужда от промяна, как имаме нужда... Ох, извинявам се. Някакви неща да се случват. Започнем ние да ги случваме. Ето този концерт. Част от една такава посока, която ако можем да следваме, ще е прекрасно просто. Посоката се нарича как? Да слушаш промяната с помощта на хора, които се нуждаят от помощ или как? Има една дума, която може би е твърде силна, за да го опише, но достатъчно такава чиста искрена думата е революция. И според мен нещо такова трябва да се случи, за да може наистина да се събудим. Революция. Било музикална, било емоционална. Морална. Това разбирам аз. Нали така? Точно. За това ми говорите. За морална революция. Точно. Дума, над която, израз над който тези дни много хора се присмиват. Ректори на университети, хора, под чиито костюми лично аз виждам униформи. Те са цивилни, но казват, не е възможна морална революция. Защо Вензи? Защо Жоро? Защо Михайла мислите, тя е възможна? И я въплащавате в това, което правите. Защо Вензи? Защото трябва да се почнат крачки в някаква посока и когато правиш нещо и виждаш как хората го ценят, колкото и малко да са. Как ще са малко? 1 милион гледания имат в интернет, за всеки една частичка от това милионче е много важна за нас. За всеки един човек, който... Твой е хит, но защо са ми много пари? Но защо? Защо са ни много пари? Да ги трупаме, само тъжи. Ами точно това е и според мен това оценяват и хората. Ще дам един бърз пример след един от концертите това лято. Дойде едно тенце, което нали стандартно искаше си снимчица, фотографче. Обаче каза, изчакай малко, защото и мама и татко искат нещо да ти кажат. Това за първи път ми се случва. Дойде и мама и татко идоха. Мама беше готова с още едно бебе. И казаха, благодаря ти, защото това е една от песните, които не се притеснявам, че детето ми ще слуша на улицата, а освен това, като се прибере, мога да се слушаме и двамата. А пък си модерен в същото време и си актуален в същото време. Нали така? И това ми дава мисъл и надежда, че е възможно промяна. Дошло друго време. Ако не е дошло, трябва да го докараме вече. Но може и без сила, в смисъл, абсолютно. Без агресия. Така ли, Михаил? Абсолютно е така. Изкуството е такъв, аз винаги съм го наричал много силен афродизиак за ума. Това е най-бърз начин наистина идеите да стигат до хората, защото те ги възприемат много бързо като лични. И това е идеята на Георги, според мен, да интегрира децата чрез танц, чрез изкуство. Защото това е начинът, по който наистина да образоваш и да... всичко става много деликатно и с финес. Възможно ли е тази деликатност, Георги, да бъде разбрана? Как да бъде разбрана в такова грубо време? Аз мисля, че всичките спектакли, които обикаля групата, когато отиде в съответен град, залата е пълна на нашите спектакли. Значи има жажда за вас, както 1 милион посещения, отделно на Михайла и Вензи, отделно на Вензи и на вас. Спектаклите винаги са пълни, никога не са били празни. И аз мисля, че това е Кога започвате? Ами ние вторник сме в Плевен, в театъра, покана на общината. Да. Заедно? Не, само спектакъла на Петлите. А Вензи и Михайла кога ще? В четвъртък на 7 сме от 7 часа, от 19, извинявайте, в зал 1 на НДК, вход свободен. Няма да има вход. Сега в зал 1 на НДК на 7. И после сме на 21 в Бургас, в театъра. Страхотно. Ако политиците се чувстват деца в неравностойно положение, могат да се присъединят към вашето послание за морална революция. Вензи, Михайла Филева и Георги Не Димитров бяха заедно с нас. Мисля, че пак ще бъдем заедно, защото се опознахме. Ли? За малко. И ето какво ще гледате утре сутрин. Чао!
неделя очаквайте. Ноченият грешник веди между парламентарната клетка и килията на Левски. Гневът на един творец отприщва. Анонимен бизнесмен плаща стократно за краднатите реликви от паметника на Левски. Защо си траят крадите? Референдум за убийство. Почерни родители искат смърт за мъчителите на децата си. За силата на една душа, затворена в чуждо тяло. Транссексуалната дива Джулиана Джейма шокира с признание. Усещам се жена, но не съжалявам, че съм се родила мъж. Живот и театър без зуйка. Сред пошла красивост и ефтините шани, актрисата режисьор Нина Димитрова преоткрива сцената. Ще оцелее.